Здравейте хора, аз съм Леджера и добре дошли в едно ново видео на FIFA Mobile. Днес ще разцъкаме на Head to Head и ще се опитаме да стигнем 20 звезди. И хора, преди да продължим, харесайте, лайквайте и казвайте идеи какво да правим в FC Mobile. Първо ще ви покажа отбора, с този отбор разполагаме за момента. И днес ще пробваме Руди Вьолер, който си го взех миналия ден и не съм разцъквал, исках да видите заслужава ли си да дадете 1 милиард и половина. Знам, не си заслужава, може и untradeable, но просто не мога, не ми се събират чаргове. Хора, чех е паднал на 3 милиарда и мисля да си го взема, ако наистина падне. Ще посъберем малко милиони. Преди да минем, нека да отворим тук за GM-ове Extra Time, защото знаете, за 3000 GM не си струва пакета. Ако искате пък да направим клан в FC Mobile, пишете долу в коментарите. Така. Хора, нещо не ми зарежда Extra Time, защо така? Ето. Нека да си преместим таковата за записа. Те ги няма... ето го. Хора, отваряме първия пакет. 250 джема, може и 111, 99 хора. Наистина може би не си струва. Струва ли си, не си струва, ама... Добре, 101. Най-доброто ми е било 104. Добре. Благодаря. Нека да отворим това фри. Нямам за жалост пакети, които да отваряме, но... Моля ви се, простете ми. Това дори не го взех. Няма какво да гледаме локаута. Знаем, че е малък ел. Хора, чакам да рестартират FC Champion и да може да почнем да играем отново към него, но не ще разцъкаме, ще покажа малко геймплей, да кажете ставам ли, не ставам ли. Миналия ден направих 11 подредни победи и от тогава не съм играл head to head, може и въсата в другото видео. Хора, само искам да ви кажа, че скоро, след този епизод, може би очаквайте нов епизод на Brawl Stars. Където, може би, както ви казах в миналия епизод, че ще пушваме купи на бровари. Това е главната цел, която ще правим в Brawl Stars. Ще има такива openings, както и в FIFA. Така че, да, нека да пускнем центъра и да видим какво става. Това беше за One Part, доста грешен пас и доста скриптов фаул, хора. Този фаул може и да го нямаше. Може и да го има. Подаваме за малко и да се стигне до първи гол, но това май беше Пол Сколс, а той не обича да вкарва. Ако му дадем фаула, може би ще вкара много, да. Ван Дайк няма влияние, хора, той е може би най-стария ми в момента от отбора, най-слабия оверал, събирам за нов защитник. И чакам да ми се падне Хулшен, но не, право на Яшин. Хора, пишете долу в коментарите Яшин или Петър Чех. Според мен е Петър Чех, защото използвал съм една 107 карта, беше феноменален вратар. Дори приятелите ми казваха, че той е непробиваем и той така си беше. Бях много доволен. Ще центрирам и може би това няма да е гол. Дори не си исках, но вместо да губя елементарно топката, ще пробваме нова атака. Я да им от 11 подрени победи днес този пич ще ме бутне ли. Така, Хакими.
О, хора. Може би Вьолер не е от тази страна. Не го усещам просто. Хора, мисля, че за милиардите може би не си струва. Много скъп ми се струва. Не? Така. Хора, какво става с пасовете? Не мога да разбера. Аз подавам, те не подават. Вьолер. Хора, ето вижте, просто паса не е добър, но няма нищо. Първо по време 0-0. Може и да се стигне до 1-0, ако Пол Сколс беше решил да вкара с крак. Може и 2. Но няма нищо. Иначе хора, вие как сте? Така. Подаваме на Руди Вьолер. Той ще подаде пас към... О, не. Този използва Тюрам. Аз знам Тюрам. Какво му да прави? Топката ще падне. Тук в овладяване на Пол Сколс. Даваме на Руди. Руди Вьолер с първи удар в матча и после Луис Диас може би си повярва. Така. Кинг направо го смаза. Кинг го отказа от футбола. А това нямаше ли нарушение вече към Луис Диас? Ще стигна ли? Стигна. Педро. Хора, пак не мога да направя удара, бе. Много гадно са го направили. Салах мина. И това нямаше да успа. Какъв пас? За Вьолер, хора, Вьолер не може да завърши една атака и автогол. Тича реши да ми даде победата. Хора, може би, когато не му свириха дуспа, пича се ядоса. Това беше чиста дуспа, аз му легнах поне с двама отзад на Салах. Но да се радвам, че не ми се случи на мен. И аз бих се ядосал, но без автогол. Бих продължил. Хернандес 2-0. Ако не броим автогола, това е чиста победа с 1-0, но няма нищо. Благодаря на братлето, че ми даде и автогол. Първата игра 1-0. Хора, мисля да правя по 5, но ако видя, че клипа не е толкова дълъг, може и повече от 5. Защото примерно сега 8 победи, а първата игра е 8 минута, те са по 7 минути, или по 5 или по 3 игри. Лично на мен ми се играе доста, но вие кажете по 3 или по 5 head-to-head игри. Първият матч върши 2-0, отново повтарям, можеше да е 1-0, дори можеше да е повече, но и малко играта му помогна. И в момента се надявам да не е хакер. Защото такъв автогол от пич, който цяла игра ма държеше, добре, не е хакер, благодаря, един удар има, хора и иска да ма бие. Пичове, които гледате FC Mobile, вие така ли се дразните? Примерно, когато още беше стария head-to-head, бях FC Champion 2, това ми е може би най-големият рекорд FC Champion 2, направих го вънка с мои приятели, просто ми се играше. Трябваше ми последна игра, биха ме 1-0, с един удар аз имах 10 удара в целта, много е гадно, хора. Каквото и да е, минаваме към втория матч. Ама нещо не зарежда за втория матч. Ето зареди. И ни търси опонент.
113, 111, 111. И той е доста добър. Хора, за сега Виолер не го чувствам. Не го чувствам в тази страна. От дясно се пада. Може би ще го играя от ляво. Много си мисля за Ван Бастен, защото аз съм го играл и знам, че е добър. Той има Сака, Бел, Шевченков. Хора, сега цял матч така ще ми прави. Винаги след една победа ми изписва, че нямам интернет. А в момента да виждате, че ми лагва. Хора, защо така става? На мен не ми лагва. Как съм 4G буквално? Хора, тая игра винаги дърпа много памет. Гледай, бе, хора. Хора, не знам това дори как за лаг го приема играта. Къв автогол, 1-0, 12 минута. Ами явно цял матч така ще ме гледате. Не извинявам се, но... EA си е EA. Така беше един матч и бих 5-0, така че. Много неприятно, не исках да ми се случи, но... Ми се случи, хора, Бърн ма спря по супер странен начин. Хора, как да не правя фал? Той не иска да подаде, не знам какъв е тая шитня с лага, брат, но... Просто на пича иска да му дадат победата, да не мога да стигна 20 звезди. Аз не съм казал, че ще ги ръшна. Аз просто... така, от кеф като играх 11 победи и реших просто да взема да играя хед-то-хед отново. Лека по лека да се завърна. За жалост този евент и миналия убиха играта, но какво да направя? О, не, тук Виолер беше в засада. Разбрах защо направи така. Тук беше в засада. Пич, кой те е карал да тръгнеш? Да съм тъп. Пуснал напред, хора, те нямат контрол. Усещам, че този матч ще е отрицателен и фално серия, браво! Тоест, тук се вижда, че играта му дава. Няма нищо, няма се ядосва. Заради тъп лак може и да си костваме играта, но не ме интересува. EA винаги, има скрипт винаги в тази игра, това искам да го знаете. Има ли скрипт? Има скрипт. И това можеше да е 1-1, но Брото няма класа. Той не може да завърши атаката като хората. Тук един финес и бях приключен. Тук просто не бях нормален удар ли би, просто бутона ли натисна или са прода някакъв финес. Но няма класата явно. Не знам как е стигнал до FC Champion, колко звезди е дори не знам. И това е фал за нас. Ще го убия тук. Това е Лампард, а не това е Сколс. What? А не, Сколс ми би Лонг. Хора. Powershot Beam, какво стане? Няма, хора. Той просто... лагът не ми позволява. Пол Сколс.
Виолер, хора, то Виолер обаче не го чувствам, това не е моят тип нападател. Преди него имах Дрогба, ама той беше още по-дървен. Хора, той не бие когато му каже, той просто играта има скрипт. Това ме 12-та победа подред и просто те искат да загубя веднъж. И какво да направя? Че тая играя, брат. Ви така убивате всички. Един случайен лак просто. Моля ви се и... Нямам думи. Пък веднъж оставаше ми хора един матч за стана FC Champion, той ми зацепи бутона за движене. Нищо не съм направил. И ей, оправете си тая игра вече. Крайно време. 0-0, браво. 5G съм лагва ми. Бягайте и... така е. 16-та минута, ще направим още няколко матча. 2 удара, ама... Какво да я кажа, аз имам 7 удара и един не влезна. Оставите, това беше автогол за мен. 14. Това е... нещо вау. Сега е третия ни матч, ако не се лъжа. Нека ден пък той... Как ще 104 халфова линия, хора. Виолер няма за сега един гол. Виолер за сега един гол не вкара. Тинери, Марадона, охо. Халфовата линия как е толкова слаба? Интересно. Хора, добре. Помисли си, че пак ще лагва по ония гаден начин. А пича като го гледам явно ще играе. Хора, Виолер не може да нацели топката май. Има финес шот. Като плейстайл. Да. Ти да не го бутнеш Марадона, хора. Сега то фал не знам за EA нарушение или но за мен това беше чисто рано. Не знам, поне така ми се видя. Пускаме на Виолер и Дехе отново спасява, хора. Нещо зацепи пак. Френки. Защо центрирам изобщо там? Той... Центрирането е, че на крило го дават. Гледай. Ван Дайк какво прави в атака вместо да се върне. Браво, браво на Хакими. Пича просто се справим. Продължи с 100 TN да ти имам TN хора. То наши къв гол ще да ми вкара и така изненадваш. Просто ако Виолер беше завършил атаката, щяхме да сме по-спокойни, но... Той се вижда, че не му се играе и пак влизаме отзади и пак така взимаме топката. Защитата ми не му дава да завърши атака. Хора, какво става то Лоран Блан? Няма бутане, хора. Това е бахти. Шитнята. Виолер има и физика, има и всичко, ако не се лъжа. Или това... Не, Дрогба беше по-физичния. Той се бута там, падат. Това как... Охо. Хубаво, че не се доспа. Това как щеш да мине. Хора, нямам думи. Как щеш да мине с... играти и... Ако ги сменя така. В момента ставаше много голям лак. Така. Оп! Сега на кое тъча? Мое.
То Лоран Блан кой е, хора? То няма минаване. Гад ти добре, Лоран Блан. Че имам, може би, най-добре централен защитник в играта. Вьолер 1-0, какъв пас. 58 1 час игра и Руди Вьолер какъв Пол Сколс отново показва IQ-то си, какъв пас. Може би Пол Сколс трябва така да го играе и Руди Вьолер така, какъв гол. Пича проба с центриране като мене, но аз видях, че не става. Той ще да стане, но не разгада. То пас беше много гаден. Така. Няма как да си искам фаула при така ситуация. Тук Луис Диас просто си би някакъв удар. Аз не цъкнах нищо, но както и да е. То Педро, хора, е добър, ама е на годинки. 39 ли, колко беше на годинки се. Това Алайрон го имах и го играх даже. Хора, той паса не може да се даде. Хора, погледнете, аз цъкам на другаде. Той дава на тук. То Фернандо Торес. И той прода пауършот от 1 метър. И Хернандес. Не ми е пак 1-0. Третата игра, трета победа. Браво! Така. Хора, знаете ли какво реших? В следващия епизод ще. Така че абонирайте се, лайквайте и до скоро!